Изминаха 3 години от тежкия разгром, който претърпя Мекици и неговата армия от неочакваната засада на гладния депутат Ицо. След сражението те се оттеглили в Украйнините на големите гевреци, където създали своя селище и се отдали на по-спокоен живот. Мекици бил провъзгласен с титлата Мазна Мекица, с която станал цар на всички мекици по света. Негов първи генерал бил един загорял мекичок с големи амбиции, който бил жаден за битки и завоевания. Загорелият ходил често на битки с маниашката армия на мекиците, като главната им цел била да отбраняват границите на своята територия. Черният пълководец успял заедно с армията си да разгроми силни противници като багетите, софийските баници, солетите, които хвърляли сол в очите на противниците си и всички останали тестени изделия от витрината на Христо Стоичков. Загорелият толкова много се кефил на победите, че самочувствието му станало със златно покритие. Той решил, че е дошло време да превземе нови територии. Мекици обаче не бил съгласен, тъй като в последно време бил доста умекнал, след като се влюбил в една пирошка. На черния му пизнало добродушието на началника си и решил да направи преврат с няколко нископлатени мекици и да вземе трона му. Разгневените мекици бързо се организирали и нахули в замъка на Мекици. Нашия не им останал длъжен и скочил с останалите тестени маняци, като на помощ им се претекла и буцата сирене от предните епизоди. Станал тежък въргал, във въздуха хвърчали вилици, трохи, изпотени парчета от сирене и няколко люти чушки, за които не знаем откъде са се появили. В ритъма на битката дошъл повратният момент, в който Мекици се изправил лице в лице с загорелия. Двамата започнали да се налагат с вилиците си и да се псуват с най-бруталните цинични думи, за които дори цензурата е безсилна, но ние ще ги оставим на вашето въображение. Загорелият бил толкова полудял, че успял да повали Мекици на земята. Той вдигнал вилицата си нависоко, като бил готов да пронижа своя цар. Но точно преди да замахне, някой от някъде изсипал една кофа с врял таратор върху черния. Той бил толкова попарен, че започнал да вика от агония и се разбягал. Другите мекици, които му се кефили, хукнали след него. Тогава Мекици погледнал нагоре и видял буцата сирене, която му ударила един мощен лайк, придружен с леко намигване. От този ден повече никой не чул за загорелия и другите дезертьори, а Мекици решил да направи хепи енд на историята, като се оженил за пирошката и организирал мега мощното хип-хоп парти, на което можело да се влиза само с VIP карти. Ай!